Здравейте, пичове! Аз съм Анги от BG Gamers и днес ще играем на нова игра, наречена Marvel Future Fight. Както виждате, това представлява играта. Това е началното меню на играта. Аз си харесвам, защото е подобна... Първо е направена от Marvel. Второ, че е много готина. Има всички герои, които са направени и са измислени от Marvel. И аз мисля да направя поредица, да я цъкам малко. Също така Гошо мисля, че ще прави пак. Той е такава някаква поредица. Ще видим. Както видим. Това е моят профил в играта. Аз съм 9-ти левел. И всъщност, за да видите, ако някой играе тази игра, това са моите герои. Хълкбъстър, Хълк и Гост Райдър. Така. Нека играем. Ще изиграем няколко игри. Аз съм тук, на стейдж 10-ти. Така съм довела на нещо. Добре. Нека започнем да играем. И знаете, че говоря малко тихо, но просто не мога да викам. В миналия клип малко си позволих да викам, но все пак. Какво? Извинете, това са мой тъп месенджер просто. Пак. Добре, да видим какво ще направим. Ако ми излиза точно съобщение от месенджер, направо не знам. Защо няма таки? Фък! Добре, ето това представлява играта. Мисля, че е готина. Така. Просто днеска имам челата известия, не знам защо, може би против факта. Забравя да ви кажа, че днеска имам имен ден, защото днеска е 8 ноември. И хората просто, не знам... Просто на този ден, не че ми чистата постоянно ден, но... Нещо се... Опа! Справи го това. Просто са решили, кога дойдохте, да спамат днеска адски яко. Добре, ще изберем малко Хълк, тъй като той е по-готин. Така. Добре, ето го този бос. Уилсън Фиск или Кинг Пин, не знам. I'm standing here, I've always been here. Тук си говорят нещо. Това с Мей. Така, скип. Ето го, босът, всъщност, така. И малко ще съм с Гост Райдър, да видим дали ще спечелим. Фок, не. Пускам с помощ, Гостбъстър. Ще го убием. Ще го убием, още малко ни трябва. Да. Лесна победа. Не е нещо, нали, голямо предизвикателство, не е, така че. Но все пак беше нещо не е чак толкова лесно. Ето го. Howard, you can recruit a hero, would you like to do it now? Добре, hero found. Да. И, както знаете, идете за шумовете, просто другата стая майка ми. Така. И намерихме го, общо взето. Нека да продължим. Така. Тук се говорят един час. И. Така. Да видим. Още една битка, мисля. Да изиграя и това да е края на клипа. Хора. Така. Тук виждате някакви реклами, които са много досадни, докато чакате ви се зареди самия мап. Така, ето. И това е някакъв бос. Енеми, така. Добре. Ого, майко. Пускам. Пускам, защото... не, това не се ползва. Това са някакви нови...
противни с такива малки. Трябва, когато намеря тук, трябва да го вземеш, защото си има полза. Лики са тъпи човек. Мъгъл. Ма тук е. Левел ап. Окей. Така, ето ги нашите приятелчета. Holy shit! О, Хълк идва на помощ. Оле, видяхте ли Хълка ги направила? Никой не може да се мери с Хълк. Никой не може! Защото Хълк е просто невероятен пич. Не, не, защо? Holy shit! Е, тия кутии трябва да ги... Ясно, видяхте ли, че имам нещо все пак в тия кутии? Не, не, не са толкова безполезни. Този шум, което чувате до мен, е моят брат. Кажи здрасти. Здравейте, аз съм Вало. Изнявай, че ви прекъсвам, ани. Просто да. Малко сама. О, шет! Както виждате, и брат ми обича да наблюдава моя геймплей. Айде, о, не. Ще стане. С Хълк, ще стане. Ще стане с Хълк. Вярвам в Хълк. Хълк, the beast, Хълк. Fuck you. Fuck you, shit. Давай, yes. Почти го бих. Почти я бих по-скоро. Не знам. Yes, yes. Mission success. Еми хора, това мисля да е края на клипа. Имаше много неща, нали, в него, освен геймплея. Съжалявам за... Може някои шумове да сте чуваме, просто няма как, нали, все пак не съм сам в тази цялата къща, която съм. Ако това видео ви е харесало, може да дадете палец нагоре. Също така, абонирайте се за нашия канал, за да наблюдавате нашите клипове, нашето развитие общо взето. Посетете нашата Facebook страница, тя ще е долу в описанието на клипа. И това беше от мен, Ангел, за днес. Чао, чао!